Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми господин Министър, уважаеми народни представители! Днес много малко ще се говори за числата в този бюджет, въпреки че с него се дават около 500 милиона повече за здравната система. И Вие, уважаеми колеги от управляващото мнозинство, знаете защо това ще се получи така. През преходните и заключителните разпоредби се правят фундаментални структурни промени, които централизират вземането на решения и съответно централизират, концентрират властта в едни структури, които ще бъдат създадени в ръцете на много малко хора. Ако това не са преходни решения през преходни разпоредби, това означава, че правите опит за трайно свръхконцентриране, за прелицензиране на корупцията в здравеопазването. Защо предлагате промените по този начин? От мързел, за да спестите време или за да спестите обществения дебат и може би критиките? Няма отговор на този въпрос до този момент. Законът за бюджета не е закон в истинския смисъл на думата. Законодателят тук използва условно названието закон. Това са закони, но те важат само за една година, регламентират приходите и разходите за съответната година в дадената сфера. Те не подлежат на обществено обсъждане, те не могат да бъдат приемани по тази къса писта, по която Вие предпочитате да се случат тези преходни и заключителни разпоредби. Никой не отговори и не оспорва, не отговори защо правите тези промени така и не оспорва правото на управляващото мнозинство, което и да е то, да предлага промени. Тук обаче има сбъркана, порочна законодателна процедура и днес най-вероятно повече ще се говори за това. Целта е прозрачна – да се избегне, да се смачка дебата. Използвате тази писта през задния двор и това противоречи с закона за нормативните актове и някои от вас го знаят прекрасно. Нали бяхте за дебат? Нали бяхте за консенсус? Защо не го потърсите, за да чуете нашите аргументи и нашите критики преди да предложите тези промени? Откъде накъде надзорният съвет на касата ще предлага тези промени? Кой им е дал тези правомощия и кой е казал, че те имат законодателна инициатива? Предлагат се множество важни решения. Малко добри, повече необмислени, някои от тях дори вредни, а има една откровенна глупост, за която по-нататък ще стане въпрос. Не получихме отговор на следните въпроси обаче. Какво е общото между Агенцията по трансплантацията и медицинския надзор и медицинския контрол, освен че и това е дейност, която трябва да бъде контролирана? И защо сливате точно Агенцията за трансплантации с така наречения медицински одит? Има ли гаранция, че с прехвърлянето на фонда за лечение на деца в чужбина всичко ще е безпрепятствено? Кой ще покрива разходите на придружителите, транспортните разходи? Какво ще стане със средствата, които сега са дарение и които, макар и малко, отиват като дарение от хората, от българските граждани? Има ли потенциал комисията по цени и реимбурсиране да прави обективна оценка на здравните технологии? И как така орган, който ще контролира и ще определя кои медикаменти да влизат в списъка за реимбурсиране, ще определя обективно и качествата на този продукт и ще оценява здравните технологии? Имитацията на дебат е имитация на активност. Имитацията на активност обаче е имитация на консенсус, за който толкова много пледирате. Имитацията на консенсус не е ли имитация на реформа? Имитацията на реформа определено е имитация на здравеопазване, независимо, че даваме 500 милиона повече всяка година за здравеопазване. Справедливостта обаче изисква да кажем, че има и добри моменти в предложенията и аз ще ги изборя. Положителен момент е създаването на информационна система или поне първите стъпки, които се правят в тази насока. Евентуалното създаване на регистри въз основа на тази информационна система.
Няма как да правите анализ колко да са парите за онкомедикаменти, защото ние нямаме работещ национален раков регистър. Няма регистър на диабетиците, а за тях Касата плаща много милиони. Няма регистър за основни социално значими болести и това е огромен проблем. Как ще определите тенденциите на развитие, как ще правите своите прогнози и финансови анализи? Категорично неприемливо е обаче унифицирането на поведението при пациентите с въвеждане на еднакво лечение. Необходим е индивидуализиран подход, защото живеем във времето на прецизираната, на персонализираната медицина. Не на унифицирането, каквото предлагате в онкологичното скъпоструващо лечение. Нещо повече. Например, финансирането на генетични тестове и индивидуално лечение ще спести повече средства в онкологията и ето, например, такава стъпка би била стъпка в качествено нова посока. Защото може всички болни да ги сложите на еднакво лечение, но те ще реагират по различен начин. Дори това да е най-скъпото и съвременно лечение. Просто защото всички ние сме различно заложени от Всевишния. В този смисъл прогенеричната политика има смисъл само тогава, когато използвана и въведена освобождава друг ресурс за най-иновативните медикаменти, за най-съвременните, тогава, когато тези пациенти не реагират на другото лечение. В този смисъл евтиното излиза винаги много по-скъпо в личен и в обществен план. Ето защо според нас е необходимо първо да се преосмисли профилактичния пакет. Трябва да е ефективен, скринингов, насочен към ранна диагностика на социално значимите заболявания, а те са сърдечно-съдова патология, онкологични заболявания, диабет, хепатити и така нататък. Неформални прегледи, които водят до недоволство сред лекарите, че не могат да усвоят парите. А пациентите не ходят, защото не виждат смисъл от тях. На второ място, при осмисляне на ролята на регулативните стандарти, така наречените направления. Ето тук няма никакво място за лимити и ограничения. Защото сега сме скъпи на триците, щедри на брашното и тук съотношението извънболнична-болнична помощ показва категорично това. Криворазбраната роля на спестовността в здравеопазването е спестовност от профилактика, от скрининг, от диагностични методи, чрез регулаторни стандарти и лимити води до късна диагностика, до скъпо лечение, а въвеждането след това на използване на възможно най-евтината терапия ощетява не бюджета, лекуващия пациента. И това е категорично. А липсата на възможност за долекуване, господин министър, и финансиране на хосписи води до нови хоспитализации и необходимост от още и още пари. Явно трябва да се върнем към тези азбучни истини и да ги преповтаряме всеки път. Не е ясно кой здравноосигурителен модел ще предпочитете от презентираните два модела. На този етап обаче е кристално ясно едно. Трябва да се върне обществения характер на Националната здравноосигурителна каса. Прехвърлянето на все повече дейности там, нещо, което се случва и тази година, включително такива, които са изричен ангажимент на държавата, е грешка. Касата няма потенциал до безкрайност да поема такива дейности. Държавата не означава каса. Касата не е равнопоставен термин, не е равнопоставен субект на държавата. И това е във всяка една нормална страна. Друг е въпросът, че няма страна европейска, в която да има една единствена каса. По презумпция Националната здравноосигурителна каса, и това пак е азбучна истина, която трябва да повторим, е институция с обществен характер, осигуряваща заплащането на здравни услуги, които здравноосигурените трябва да получат. А не просто касата да изпълнява всякакви функции и ангажименти на държавата и на Министерството на здравеопазването конкретно. Целта не е да се съхранява бюджета, уважаеми колеги. Целта е с тези пари да се доведе до по-добро здраве на българските граждани. На второ четене ние ще предложим отпадане на поне три текста. Първо, не е работа на Народното събрание да дава разрешение за лечебни заведения. Категорично това е нонсенс. Ние нямаме капацитет за това. Не е работа на парламента да се занимава с това. На второ място,
Прелицензирането на хиляди лечебни заведения е нелогично. Това наистина е прелицензиране на корупцията. Трябва да се намери друг начин да се оценява дейността на лечебните заведения. Има как да го направите през медицинските стандарти и правилата за добра медицинска практика. На трето място, трансформирането на регионалните центрове за хемотрансфузия оставя под заплаха нормалното им функциониране, защото те са част от националната сигурност на тази страна. Няма да подкрепим този бюджет не защото сме опозиция, а защото имаме принципни забележки, които се опитах да ви изложа. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, уважаеми доктор Джафер.